Весела ден продължава, уважаеми зрители. Добрин Иванов е тук при мен, изпълнителен директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Здравейте, господин Иванов. Да кажем защо ви поканихме на нашите зрители, защото излязохте с остра реакция срещу, цитирам, неконтролираното нарастване на бюджетните разходи и на бюджетния дефицит. Какви конкретни мерки предлагате в момента чрез тази ваша остра реакция? Повода за декларацията ни вчера беше наистина обезпокояването ни по отношение на публичните финанси и състоянието им през текущата година и прогнозите за следващата година. На първо място през текущата година бюджетният дефицит расте с много изпреварващи темпове. Само през септември месец реализираме 1,2 милиона дефицит, което е увеличение на дефицита до август месец, т.е. за първите 8 месеца, с 75%. Достигат бюджетния дефицит 2,8 милиарда, като прогнозата му е той да достигне 6,2 до края на годината. Тази година? Да, и това да е в рамките на 3% от брутния вътрешен продукт, което е критерий за кандидатстването в еврозоната. По-голямото безпокойство по отношение на прогнозите на приходите и разходите за следващата година и съответно бюджетния дефицит, който се формира в следващата година. На пресконференция министърът на финансите съобщи, че ако се изпълнят всички законови норми на увеличение на разходи и ако се прогнозира реалистично приходната част на бюджета, то тогава имаме много сериозен проблем с недостига на средства в бюджета и бюджетният дефицит би достигнал до 18,1 милиарда лева, което отчитайки прогнозния... Което в процент какво означава? Около между 8,5% и 9% от брутния вътрешен продукт. Тук също е дискусионен въпрос, защото не е ясно колко ще бъде нарастването през следващата година и през тази съответно. Хубаво е, че имаме тези сметки, лошите. Тоест апокалиптичния сценарий, ако изобщо мога да го нарека така, но да, с този скок на дефицита. Какво можем да направим, след като имаме тази предвидимост за този лош възможен сценарий? Какво може да се направи? Може ли да се удържи положението на тези до 3%? Въпреки, че при срещата на Людмила Петкова с Джентилони, той каза, не е само важно да държите тавана до 3%, защото е важно устойчивостта на финансовата политика. Тоест, самоцелно да гледаме на 3% като нещо невероятно като успех не е, може би, правилната стъпка. Да. Това е критерия, последните няколко години беше просто изпуснат финансовата стабилност по отношение на публичните финанси от гледна точка на това, че имаше изпреварващ тръст на текущите разходи. Разходи за възнаграждения, здравно-социално осигурителни плащания и за издръжка, които са постоянни. Знаете, само за последните две години, от 22 до 24, разходите за пенсии и за социални помощи са увеличени с 36%. Разходите за възнаграждения в публичния сектор с 23%, което не съответства на ръста на икономиката. Тоест, ние повишаваме разходи, които трудно могат да бъдат стопирани, то могат да бъдат намалени, защото веднъж дадени пенсии, увеличени и възнаграждения, те много трудно могат да бъдат намалени. Тук обаче, слушайки ви, може да ви репликират, искам само да предавам и тази гледна точка в случая, тъй като сме двете страни. Хората ще си кажат, ама как те... Пенсиите са ниски. Трябваше да има увеличение. Заплатите в държавната администрация на места в различни звена също бяха безобразно ниски. Тоест, в крайна сметка, трябва да се случват и тези неща паралелно с държането на дефицита. Разбира се, че трябва да се случват и ние в нашата декларация посочваме какво трябва да се направи. Всъщност, кажете конкретно. Заплатите са ниски в някои звена. В някои звена, да. Но в някои звена са твърде високи. Общият разход е твърде висок, именно заради липсата на политика по отношение на възнагражденията в държавната администрация. Чета, че искате 20% съкращение в публичния сектор. Да, това е наш призив от дълги години. Ние смятаме, че трябва дълбока реформа в публичния сектор. За последните 10 години населението на България намаля с 1 милион души. Въведени бяха множество електронни услуги, а средният числен персонал, който обслужва държавната администрация, се увеличи като численост. Поради ред причини.
Тоест, не само и политически. На финала на нашия разговор, острата ви реакция с призив за намаляване на тези разходи и 20% съкращение в публичния сектор. Смятаме, че 20% съкращение в публичния сектор няма да доведат до реално освобождаване на работещи в държавната администрация, защото така или иначе в момента има 30% незаети места, щатни бройки, които пък са източник за допълнителното материално стимулиране, тримесечно, което получават всички държавни служители. Освен това, средната заплата в държавния сектор и в публичния сектор е по-висока от частния сектор, а нетно тя е още по-висока заради това, че държавните служители не си внасят сами осигурителните вноски, а плаща ги държавата. Тоест, намалението няма да се отрази на доходите на държавните служители от една страна, но ще бъде животоспасяващо за публичните финанси. И дупката в бюджета. Точно така. Благодаря ви още веднъж, господин Иванов, за това гостуване. Ще ви поканим отново и това също е тема с продължение. Да видим какъв ще бъде отговор от страна на властта. Тепърва очакваме официално представяне на бюджетната рамка за до година и тя вече да влезе след 27 октомври, след изборите в новия парламент. Всъщност, това трябва да е центъра и фокуса на дебата в предизборната кампания. Беше днес, между другото, в ефира на ново, в предизборния дебат при Виктор Николаев и Мира Иванова. Именно това беше основната тема, дупката в бюджета. Защо стигнахме до тук и как излизаме от тази дупка, как я запълваме изобщо. Но пак казвам, това е тема, която ще продължим и с вас, бизнеса всъщност, какво мисли и разсъждава и какви призиви отправя към властта. Това е финалът на твоя ден, уважаеми зрители. Водещата тема от днешния ден е номинацията на Борислав Сарафов за главен прокурор на България. Той изпрати своя позиция до медиите, което ще видите сега в новините, като заявява в нея, че има готова визия за решаване на актуалните проблеми в системата. Още обаче гледайте сега в новините. Хубав и спокоен ден до утре сутрин. Thank you.